Здравейте всички, които ме гледат, аз съм TNT BG 123 и ще ви покажа моето оцеляване. Второто ми оцеляване, защото това го бъгнах. Това ми е Nether портала. Тук всъщност ми е минута с Nether, тук Nether портала. Това съм си го измислил аз, не съм копирайт, не съм копирал от никъде. Скачам пара във водата, но тук трябва да го измисля. Дайте ми идеи това как да го направя, за да не се качвам толкова много време, защото ми писна всеки път да се качвам по толкова време. Качвам се 2 години вече. Ако не 8, четвърта, това. Тук ми е минута, тук скачвам в минутата. Това има градината. Това ми е енча, това ми е хома. Тук има в хома, в честовете тия неща, тъпи се знам. Тук е айрон, тук не знам. Често ми се енчовете, това керка енчартах на 15 левел, това май на 5 и това също на 15. Това ми е каблстона, тук ми е първата мина, така да се каже. Това беше от мен. Добре. Това беше от мен TNT BG 123 и чао-чао.